правата си пред хората. Защото в Исус се оправда. Единствено на кръста и опората. Защото ти няма да бъдеш презрян. Разпъната е там греховността човешка. Дълбоко вкоренена в душите ни. Тежи, но си я влачим безутешно и я прикриваме по-малко с добрините си. Безмерно срещу Бога са грешили. Не можем да откупим святостта си. Зато Исус над нас мили се и сам превърна се в оплата. Но жертвата бе ценна не разбрала. Крещи тълпата яростно, разпни го! За кръв и чужда болка зажедняла, на Бог в лицето плюе и скверни го. А той понесе всичко мълчаливо. Погреба го и отнема властта. Прости омразата ни, милостиво, за да научим колко много струва любовта. Как тъжно е, когато осъзнаем, че някой друг е страдал заради нас. Но Бог ни дава шанс да се покаем, за да не е напразна щедростта му, че сме тук. Амин. Това стихотворение съм го заглавил на моя Бог. Исус се роди в обора. С това очуди всички хора. На място необичайно, но се роди не случайно. Той дойде за да ни научи. Той дойде за да ни обучи. Как словото да засяваме и един друг да се помиряваме. И да се учим на скромност. Да премахваме своята гордост. Да проявяваме смирение, да се стремим към помирение. Той ни научи да се обичаме, Божиите закони да зачитаме, един друг да се помагаме и да се научим да прощаваме. Той навсякъде обикаляше, Словото Божие засяваше, апостолите получаваше и много хора изцеляваше. Исус беше пример за скромност, не проявяваше никаква гордост. Имаше обширно познание, беше образец за подражание. Той биде на кръста прикован, от тълпите закован, за да издъхне в мъчение, без да има прегрешение. На третия ден възкръсна и съмненията разбръсна и се превърна в победител, за да стане наш спасител. За всички в надежда се превърна, при отца си се завърна, отясно му застана, на отца за ръките подхвана. Докато горе той векува, нас всички ще лекува, ще научи и наставлява и от небето да задава. Как семе да засяваме и как хора да спасяваме, как да ги обичаме и в църквата да привличаме. Щото църквите да се увеличават и все по-големи да стават, хората при нас да спират и утеха да намират. Ние знаем, че задачата е сложна, но тя не е невъзможна. Исус ще ни помага от небесата, за да им спасим душата. Исусе, ти си нашият глашатай, ти си нашият ходатай, ти указания ни даваш и грехове ни опрощаваш. С тебе напред ще вървим, ще те следваме и ще победим. Ти си ни слънце в тъмнината и знаме, що ни води в далечината. Исусе, дай ни сила и мощ в сърцата, дай ни воля и вяра в душата. Дай ни огън на нас на земята, за да те следваме в небесата. Амин. Дай Боже на всеки в сърцата да бъде точно това, което нашите доброволци от екипа Хляб и риба изподелиха чрез тези две